плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилуваат. Престракала му итлериската му глава на Слави Трифонов и он извлече от правителството на Петков своите министри и разтури четворната коалиция. Со договорка или без договорка Бойко Борисов внесува вод на недоверба кон правителството на Петков. Водот е успешен со гласовете на Слави. За зла участ на судбината со гласовете на Бойко, Народното собрание на Бугарија дигат ветото на Македонија за влез во Европската унија, но за жал со 4 услови неприемливи за Македонија да биде бугаризирана или не. Пак ќе речем, ако сме еден народ, зашто ти пречат да влезеш во Европска унија? Да. Оти не се. Ти ќе се радуваш ако ти си од друга граница, да ќе нема граници, ние ќе бидеме заедно. Гледа, че не може и да ја преземе, а оне на Костадинов што ќе ја преземе, ќе победиме, ќе кебе, искала ќе пратиш, да не е Русија и Украина, тука ќе стане веднага ќе натиснава Цека си е лесно. Имам слушнато от един възрастен човек, един старец от драма. Спомени негови. Вика, кога дойдоа българите. И зборот един народ сме. А като сме вика един народ, зашто правеха овие работи? Гранатата не го интересира. Мали деца, жена, маже, през прозореца фърля и гърми. 3000 века души са убиени само от драма. Да. Това са негови прикази, аз не съм. Да. Спомните, как може се мами спомен. Хората са живи, дето роднини загинали от тех. Да. Аз скоро слушах за едно партизанка, 16 годишно момиче, от епари отрезали главата и се носили по селата. Да, така прави, зверства имало много. Малите дечиња в Ваташа, не само те, колко такива има. Јас съм кажувал на сном, като тръгнеме на там от вика, оти не мраза българито и викам, мръдни, викам, на 7 километър има паметник, отрепани 5-6 души, на кой баща, на кой син, викам, таке, и па викам, не мраза, Ама не мраза ти да речат сега готово, завърши, ги признаваме македонците, се отвара границата, никой нема да зборува. Народно нема. Он продолжува да вика нема. Како може да нема? Я гледам телевизија, нема нищо. Има македонци. Осте друго. Чекай да видам, еве, ги пипкам тука се. Македонци сте ви? Македонци сте, така? Еве, македонци нема македонци. Сигурно и Евгени. Така е, Евгени да. сме сигурни. Това Аз е. на един приятел, Нема нека таков народ. в Англия, си напил ден, вика 50% вика македонец. Па да. Сега ги споредува тоа, нели има тоа прават со францускиве, со ДНК, дека им носат од античка Македонија, носат. Това не може, нема. Ама нема, тој е народ, не можеш ти да бидеш македонец, па друг Аз съм македонец. сигурен, от тие се пишуват бугари. Един ген немат, значи ги биле мостичи. Сигурно. Од каде знаеле они како се вика земјата да се викаат македонци? Кој им кажал? Пишувало на земјата? Имаме Пелагонија, например, во Прилеп. Тоа е име од Хомер. Значи од Хомер 1200 години пред Исус Христос, истото име. Како знаеле они дека се вика Пелагонија? Кој им кажал? Нема тука логика. Кој ти кажал дека си македонец? Немало табла надписна како порано Македонија. И полуостровот се викал македонски до 27 март 903. После е преименуван во Балкански. Каза за това нещо. Аз имам четено за тия работи. 104 години след падането на Константинопол, днешен Истанбул, от османлиите, тогава за първи път кръщават Византия. До тогава нема Византия. Немало Македонско-Тракийско царство, така, да. македонско. Другото нещо, поне за полуострово. Полуострово, ти му каже името, Хероним Волф също германец.
1808 година за първи път прекращава от Македонски полуостров на Балкански полуостров. Тия истини не се сборят. А чудно ми е защо и Македония не отреже да каже не сакаме при тия услови да водим преговори и да се спре. Тие бираат Бугарите политичари прават- што се послушни со пари и тука паѓаме ние. Би трябвало реципрочност да има. Не треба да се направи во политиката да е волонтерски, да не се плаќа. Тој што сака од срце Да, да оди и да, да си ја да. земаш ти твојата плата. И тогаш нема да дојдат луѓе да крадат да те продава. Значи јас работам професор, со таа плата, ако сакам ќе бидам и политичар, ќе ја будам народ. Инаку вака со пари ќе им дадат пари, ќе ги подкупат. Се ќе потпише. Ами то милиони се дават Да. на хора в Македония да работят. Що литература се пренасяше през границите. За една плоча. Една плоча ни взимаха на митницата. Порано ви ги земаа касетите, Да, плочите се ја викаат наши се. Наши са. Да. Пресуиха ги. А Серафим Гоцев ми кажуваше во Сандански собрал еден на едно игралиште за деца, куп еден со касети и ги уништуваат. Македонски песни што им ги земале, а денес викаат наши се тоа, бугарски се. И Интересно е. преработват. Обаче не, всички песни не ги използват. Защото нема песна македонска народна да се споменува нещо българско в нея. Нема така. Нема ни една. Никой не може да ми каже. Нема. Само тая е преработия. Од Војо. Има Да, има още 2-3 дела да видят цел. 7-8 дела. Но ние служим 7-8 дела. 7-8 дела. Има и на месечината, има дел и И в Сибир викам- има дел и... А викам, тази песен е твоя авторска, защо така? Вика, няма споразумение между двете... За да ги гонат за авторски Да. права. Да. Епа тоа е тоа. Ама вика, нека ги пеят, века. Ние с песни ще ги завладеме. Поне това може да Па създава. да, мислам, и не се автентични тие песни, не може ни да ги пеат, нема. Те не могат. Те то Слави Дългия, дето водеше и т.н. Той се мъчеше да пее, не може. Той ударението го ставя на последната сечка, докато на Да, македонски не може да първата го сечка. отпее. Не може И да нема пее. срце да пееш за Македонија песни. Ја не знам дали во друг свет има, во другава светска народна, толку песни за земја некоја Македонија. Да. И ние ностоп откриваме нови. Македонија, пеат луѓето, безброј песни. И така. Нема држава во светот друга която така да е опеана. Нема, С нема, народни така е. И тоа е голема дарба и ритмичките стапки, например, што се, како се оддалечуваш од Македонија на сите 4 страни на светот, се намалуваат. Значи, колку се оддалечуваш, се помалку ритмички стапки има. За македонските герои има десетки песни. Докато за българските не може една песен да направят. Епа нема. Ние и денеска И не пееме, може да тоа изпеат след тоа е това. во Нито во говор срцето да пееш, да Нито славиш. па има и мајстори такива. Ама тия нямат герой. Левски не е герой, Ботев не е герой. Няма да допуснеме. Ама що да допуснем, като те не са герои? Не, и Райна Поп Георгиева, тя македонска песна. Тая Райна Поп Георгиева, сега ти ви кажа, мисля, че 66-та година беше. Идва тука Никола Бадев с една мадама от Петришка Захаче. Машка Фида, имаше един червен Опел ли беше, Форд ли беше, по движението пред Волга. И един кажува, Фидо, Кольо е тука. Що бе, кой е Кольо? Бадев. Туп спира очите, заключи колата. Къде е в Волга и отива. И ние с приятел отиваме там. И той, човеко, почна да пее тогава песните за Скопие, какво е, що е. Що почна да пее? Тап-ток. А той много тихо пееше, микрофона му поръча. Пее и продължи да пееше. И он вика, се слуша ли? Се слуша. Слуша се! И почна да пее без, само на... без да има да. микрофона. И веднага включиха това. Но ми беше мисълта за Райна Поп Георгиева. И оттам при Машка Фида дома. Те бяха дружи по какъв повод, те се знаят. И Бадев тогава за пръв път съм слушал, вика, сега ви изпея една българска песен. Пей, човеко пееше. И когато я викне Райна Поп Георгиева. Това е 66-та година. Те тук много по-късно даже почнаха да пеят.
Що се отнася за забраната да не слушаме македонско радио, какво е, що е и така натам, я бях в Грамада и се чуда как радиото да включа Скопие да слуша. Правих една спирала от медена, от дебела, чупих клемата на радиото. Звънчева жица, не знам дали знаете, тънка две жици такива, един сноп такъв. И взех, включих и подлегло. И се яви Скоп. Извада го, включа го и имах някакво празненство. Дали беше имен ден, дали е рожден ден, се събрали един приятел точно до радиото, а тогава имаше вечерта, песна до песна, един саат ли беше от Скопие. И слушат така, пеем, ние си да, на здраве и така. И той вика, свърши програмата и той вика, Данчото, ние на 50 метра живеем един от друг, я ми са плоч, си пущил, ти знае, я имах много плочи. А ти вика радиото. Викам, аз от радиото, викам, имам специална антена. И он вика, айде, вика, не се излага. Викам, дръпни тежиш. Дръпна и няма. Включи. Какво? Викам, погледни подлеглото. Види звънчевата жица. И я имам, вика, я те пробвам много. И тук заглушаваха. И телевизията и радиото. Точно в Меврето се намираше такава станция. Имаше даже скоро в струмата изненад това, дето е направил това нещо. Заглушително, цяла страница. И да знае, и него го пцува. Той се хваля, па я го пцува. Значи заглушава точно до към границата къде. Да не е смущавано на там. Право на там. Телевизията не може да. Правихме присадки на телевизията, да изкараме говора. Усилвателни присадки и всичко. Червените бяха 9 се трошаше. Аз на доктор от моите плочи, тия съм дал 85 плочи. Все от тия патриотски плочи, не само народни. И тогава имаше Крушевската република. Каза, че няма герои. За Ботев и Левски. Те са ромейци. Те са тук от Южна България. Те са сигурни македонци. Защото най-големият писател, даже и министър бил Иван Вазов, в Подигото, романа Подигото, пишува топчето ке пукне. Боремечката така вика, ке пукне. Туркия ке падне. А по стихотворението и царикът споменава какви народности живеят. И вика, истински македонци, какви българи беха тия? Не, имаше сите кои какви се. Гърко от Ваков, Българин от Таков, овой Албанец от Таков, овой Македонец от Таков. Имаш го слушано. Да. Татко му не Иван Вазов, ти мисля дека се од Егейска Македонија. Вазов, Но егейци. той си пишува българин. Да. Написал на скрипторение, аз съм българчи. Но цигане трябва да го учи това скрипторение. Япа. Как ще съм българчи? Ние сега имаме, например, деца родени во Америка, македонски, ќе јас сум американец. Тоа веќе како го воспитуваш и како го учиш, он во Шведска веќе јас сум шведенец, не ќе да се братам. Скај сите народи се случува тоа. Али суштината е што е тој како е, тоа е веќе така. Истината е, че от всички етности изгледа евреите са богоизбран народ. Они, когато ги товарят и кажуват кой свали значката, нали, ще остане жив. Никой не сваля, въпреки че го карат на значката, само едно дете. Те го остават него живо, другите ай затребли. Да. Такива извращения са Иди, правени. евреите, Но например... те до последно еврейно си е еврей. Където и да е, в Америка, от Испания, вие знаете, от Испания колко доаѓат у Солон и така нататък, когато ги подгонват тия католиците. Но тие го растна Исус, а после има стих во 15-14, вика, ќе изберам народ, што ќе го прослави моето име. И следната страница, веќе 16.9, сонував еден сон, пред мене стоеше еден човек македонец. И македонците се избра народот и го повика. Што е писано Дојди во Македонија, они го повикуваат да дојде, практично бидејќи
беа во големо мака, нели? И тоа е македонецот исто така исто. И първата жена е от едно село до това, до Драма. Јас провалото. До Драма. Там Лидија. Лидија, която е първата християнка в Да. на Балкана. Въобще на Европа. После друго нещо, поне почнаме за антиката да говориме. Акрополо в Атина не е строено от гръците. Вие знаете. От пелазите е много по-рано. Но гърците, Македония е гръчка. В Ескей Джумая имаше надпис лозунг исто, Македония е гръчка. Сега ги преманаха. Да. И то професор, дето намери на Самуил костите там, на това. Вика, аз не съм грък, аз съм пеласк до Коринт, некъде оттам е. Човека, обаче след това беше професор в Солун и там си живеше и там умре сигурно. Има таму исто свесност дека се поинакви да луѓето што се во Солунско од долна Грција. Меѓутоа има момент кога тој сваќа дека е поинаков човек. И кога се играат фудбал и се карат, они им викаат нив арапи, цигани, овие им викаат словени, бугари ги викаат. Или пък тия... Навивачките групи. Се гледа дека се Маджири. поинакви. Маджири. Те се доеденци, да. Не, маджири са от Мала Азия. Од Мала Азија. Те са малко като цигани. Да. И кучи са тако има домашно кучи ги лај, като тук циганите как ги лај. Не ни кажуваат цело време шеги за нив, дека се малку прости, вакви, необразовани. Нашиве што се долу. А има мешани бракови пак, ама... Те, фактически, ние като сме бегали оттам, в нашите къщи заселили такива. Да, да се направи етничко чистење. Имам един комшия, Дедо Стефан, аз от малък се интересувах от историята. И викам, защо така лошо сте се отнасяли към нашите хора там от Егейска Македония? Това бил от тия окупациони. Не ние. Вика, бугарите вика. Тия от Северна България, они се отнасяха. Има една жена, вдовица с малки деца, една коза е фане, пукне или кравата от тебе. Е така, за кеф. Време на окупацията, Да. След това казваше ми за случаи и вика, нали се обърна, 5 септември се обърна против германците. Да. 5 са били с германците, след 5 против германците. Влизаме в Струмица. Ама построй, наредили сме се, войската, втори път ще освобождаваме, вика, Македония. А вика, един германец на дърво се скрил, вика, с една лека картешница, 70 човека падна оттепани. Скочи на доваро и избега. Тоа е. Добро, ајде сега да завршиме за клубов. Значи, сега се наоѓаме во просториите со господ на македонскиот клуб Никола Вапцаров. Да се отвори, да се дружат луѓето, значи нема омраза, не негираме ние никога. Нити ги негираме ни бугарите, ни грците, ни албанците, ни србите. Никой не негираме. Значи ние да ја споделиме историја, да се надпреваруваме со култура и да созреат во Бугарија, бугарскиот политичар да се регистрира. Значи клубов да може нормално да се дружиме, да тргнат граница. Ние нема да ја земеме Пирин планина да си ја носаме јас дома, нити ништо нема да се носиме. Земјата на крај сите ќе ја земе. Душата одека е Господ горе. Тука на много хора съм казал, ние сме компактна маса от 2500 години. Така е. Евреи, християни, разни мусулмани, различни кои са, гърци. Гърците идват 7-8 век преди Христа на този полуостров. И нациите се определят преди колко? Преди 200 години почват да се определят нациите, отделни държави, какво е. Да. А са борбата, специално българите, е за името, да се запази българското име и само. И те си мислят, че когато източна Румелия се на 5 септември, не на 5, а на 6 септември 1985 година в Пловдив, когато гласуват дали да сме румелийци или българи, с няколко гласа наделеват българи. И това, което го сбореше, това Божидар Димитров, аз имената ти побърквам малко, забравам. Божидар Димитров и он истото го кажа.
Ако беха спечелили да сме румелийци, сега щехме да сме тракийци. А той имаше едно предаване против нас, македонците, но беше попаднал при опитен журналист Коритаров, който го бъзгаше от всички страни. И такива работи. Той отрича, но и аз на някой казвам, като почна защото слушам Божидар Димитров и ме бал майката на македонците и аз му викам, много ти здраво, еди кой си приятел, кой бе, еди кой си. И му кажувам това, викам, какъв българин, ако беха тогава станали да сме румелийци, сега щехме да сме тракийци. На друго предаване той казва, ние сме братовчеди с македонците. Вратът сука. На трето предаване, защото аз съм много предаване също, кажува, ако ние признаем, че има македонци, шепа хора ќе повлияат и на останалите. Сега ми текна Кръсто Енчев, мислам се викаше, от Австралия. Има и Кръсто Енчев, да. Не, Не беше. Той е от това село, тук. Кръсто Енчев има една дебела книга. Една дебела книга от Австралия. Ама той е там на Бай Георги от селото. На Бай Георги ми се яви и аз разговарях с него пред да почина. Това вика, че от Пиринска. В Австралия и ми прати книга. И таму има дека да ми кажеше некој дека нема да има Македонија, дека има Бугарија, ја нема да верував. Он е шокиран како е можно. И одеднаш им рекле нема да ја правиме Македонија, Бугарија. И рекле, каква Бугарија? Тие што не слушаат ги побркаа и така. Добро. След това тук едни и същи ги канат по радио, по телевизия говорят. Тия същите не са казали една добра дума за Македония. И внушават на останалите зрители и слушатели. Ете го, од Австралија. Уште 90 години, не знам, почина на стар Ептен беше. И јас имам това. Ете го. Сиднеј, Австралија. Со него на телефон разговарав. Аз като почнав да спориш, викам, има книгата тук и то не е. Ете ја има, тука следи сите книги ги имат. От позициите, къде сме заедно с германците. Там на Крива Паланка. И сутринта станахме, леко обличаме се, тихо се измъкваме. И оден вика по гората нагоре, а обаче в 6 сато са развидили. И германците видя, че сме напуснали позициите. И обърна оръдието против нас. И стреля. И ние да се скриеме, отидем от дарето долу. Там е фагана, вика партизаните. И на 100 човека на Пушкино ставия и боси се прибрема от Кисендил. Ева, това е това. Блажени са бедните по дух, защо мирно е царството небесно. Блажени са оние, що плачат, защо тие ке се утешат. Блажени са милостивите, защо тие се помилувани. Блажени са чистите по сърце, защо тие ке го видят.